Уважаеми госпожи и господа, скъпи участници, гости и приятели на хоровото изкуство, добре дошли в Ловеч. Град с дух, традиции и любов към музиката. Днес поставяме началото на втория национален хоров фестивал Панайот и Любомир Пипкови. Това е събитие, което събира под един покрив таланта, вдъхновението и красотата на българското хорово пеене. В продължение на 3 дни Ловеч ще звучи с гласовете на хорове от цяла България. Ще се потопим в света на православната и светската музика. Ще усетим силата на човешкият глас, който ни обединява. Глас, който вдъхновява и извисява, когато сме заедно, когато пеем заедно. Фестивалът носи имената на Панайот и Любомир Пипкови, личности, чието творчество и духовно наследство продължават да вдъхновяват поколения музиканти и имат своето заслужено място не само в местен, но и в национален мащаб. Нашият фестивал е не само музикален празник, но и израз на признателност към тяхното дело. Задължени сме като наследници да пренесем във времето и да дадем на следващите поколения познание и респект към делото на баща и син Пипкови, към творчеството на плеядата български композитори, сътворили шедьоври в българското хорово творчество. Вашето присъствие, участието на хорови колективи от цялата страна е безспорно доказателство, че усилията ни да ви съберем в рамките на национален хоров фестивал Панайот и Любомир Пипкови имат смисъл. Радостни сме, че Ловеч отново става сцена на красотата, хармонията и единението, което само музиката може да дари. Вторият национален хоров фестивал Панайот и Любомир Пипкови е организиран от Сдружение Ключ в Ловеч с финансовата подкрепа на Национален фонд култура и партньори, нашите домакини тук Ловчанска света митрополия, Ловчанско читалище Наука 1870, Община Ловеч, Регионална библиотека професор Беньо Цонев Ловеч, Регионален исторически музей Ловеч и Български хоров съюз. Благодарни сме за вашето присъствие. Благодарни сме за присъствието и на нашите официални гости. Вашето присъствие е изключителна оценка и знак, че онова, което правим, наистина има своя заряд, смисъл и отпечатък, както в живота ни, така и в онова, което най-важно трябва да направим, да го предадем напред. С удоволствие представям официалните ни гости и благодарност за това. Негово високо преосвещенство Ловчански митрополит Гаврил. Заедно с нас и подкрепата на община Ловеч, кмета на община Ловеч, господин Страцимир Петков. Радостни сме, че с нас е и директорът на Национално училище по изкуствата Панайот Пипков, град Плевен. Благодаря ви, господин Румен Тодоров. Заедно с нас е и диригентът Мария Русева, ръководител на хоровите работилници, които предстоят в следващия ден. В развитието на българската музика и култура в България през 20 век творчеството на фамилия Пипкови заема достойно място. За принос в културата на Ловеч и България Общинският съвет в Ловеч през май 2001 година удостоява посмъртно Панайот Христов Пипков и Любомир Панайотов Пипков със званието почетен гражданин на Ловеч. И макар земният път да е кратък, когато е смислен и отдаден на музиката, то безспорно се раждат такива творби като тази, която сега ще чуем. Първата творба, която ще прозвучи тази вечер. Българска рапсодия, музика Панайот Пипков. И ще ни я представи едно младо дарование, което е доказателство, че наистина крачим напред заедно с младите. Моля да посрещнем Николай Цветков, пиано, ученик от Национално училище по изкуствата Панайот Пипков, град Плевен, с преподавател госпожа Антоанета Воденичарова. Николай Цветков!
Благодаря ви за тази подкрепа. Тя е безценна, когато младият талант я получава точно тук, в концертната зала. На Ники желаем много успех и още много завоювани отличия. Не споменах за тях, защото те са много. Изключване да успея всичко да споделя. Но с радост, уважаеми приятели, искам сега пред вас да поканя на сцената госпожа Димитрина Дренска, която е председател на Сдружение Ключ, Сдружението организатор на Националния хоров фестивал, който тази година се провежда за втори път. Госпожа Димитрина Дренска. Уважаеми господин кмет, Ваше високо преосвещенство, драги диригенти, хористи и гости. Радост е за нас, че днес тук в Ловеч заедно откриваме второто издание на Националния хоров фестивал Панайот и Любомир Пипкови. Този празник на хоровото изкуство събра хора от различни градове, обединени от любовта си към музиката, към традицията и към красотата на общото звучение. През миналата 2024 година Сдружение Ключ инициира Националния хоров фестивал Панайот и Любомир Пипкови. Още преди да проведем първото издание на фестивала, вече мислихме за второто. Тогава, през месец август 2024 година, разработвахме проекта Втори национален хоров фестивал, с който кандидатствахме към Национален фонд култура. За първото издание на фестивала получихме благословението на ловчански митрополит Гаврил. Получихме и уверение за партньорство от Ловчанско читалище Наука, настоятелството на катедралния храм Свети Кирил и Методий, на Регионалния исторически музей, Регионалната библиотека професор Беню Цонев и Община Ловеч. И ето, че в месец август, за който ви говоря, се наложи да искам отново подкрепа от същите институции за второто издание на фестивала. И когато влизах в кабинетите на митрополита, кмета и другите директори, много се притеснявах да не чуя думите: Дренска, още не сте направили първия фестивал, а искаш подкрепа за втория. Слава Богу, не чух тези думи. А това означава, че те ни имат доверие. За доверието и за подкрепата да се случи този фестивал благодарим на митрополит Гаврил,
на кмета на община Ловеч Страцимир Петков, на секретаря на Ловчанско читалище наука Пепа Стаменова, както и на директорите на библиотеката и историческия музей Юлиана Цанева и Силвия Георгиева. Вторият национален хоров фестивал получи и подкрепата на Българския хоров съюз и стана част от неговия културен календар за 2025 година, за което също благодаря. С подкрепата на Национален фонд култура, нашата идея успя да се развие, да придобие по-широк обхват, както организационно, така и художествено. Финансовата помощ ни даде възможност да надградим започнатото, да осигурим по-добри условия за участниците и да привлечем повече състави от различни градове в страната. Искрено благодарим на Национален фонд култура за доверието и за това, че оценява значението на хоровото изкуство като част от живото културно наследство на България. За да се случи фестивалът, в подготовката му участват и много доброволци от женски хор Достойно Ест. Момичета, знам, че сте в залата. Благодаря ви. Мисля, че на всички ясно защо фестивалът е посветен на Панайот Любомир Пипкови. Те са музикални творци, заемащи важно място в културния живот на България през 20 век. За техния принос към културния живот на Ловеч сме подготвили кратка презентация, която след малко ще ви представим. Уважаеми участници, диригенти и хористи, благодаря, че се включихте към второто издание на фестивала. Желая на всички успешно представяне и много приятни моменти в Ловеч. Ваше Високо Преосвещенство, с вълнение очакваме и вашите думи. Заповядайте. Ловчански митрополит Гавриил. Уважаеми господин кмет на община Ловеч, госпожа Димитрина Дренска, драги любители на хоровото изкуство, на хоровата музика, ние се радваме, че госпожа Димитрина Дренска успя това, което беше замислила, да го осъществи, но трябва да ви кажа, че тя първо дойде да поиска Божие благословение. И с това Божие благословение, действително Господ ти помогне. Тя успя и го виждаме. Както подобно за катедралния храм, ние първо получихме Божие благословение и тогава почнахме да строим. И с Божия помощ стана. Ние се радваме, че Ловеч е град с културни духовни традиции и действително това семе, което вие посеяхте, то веднага даде плод стократен, защото хората в Ловеч обичат истинското, класическото изкуство. Трябва да кажем това, че класическата музика, класическата литература събужда в човека благородни мисли и чувства. И това е много полезно. Има светци и подвижници, които са започнали с класическа литература и музика, след което са стигнали голями духовни висоти на молитва и духовен живот, т.е. това е една много добра основа за всяка дейност благородна. Пожелавам на всички, на изпълнителите, на организаторите и на всички вас, Господ да ви дарува. Нека тази прекрасна музика бъде за вас една голяма радост и утеха и така да ви даде чувства и сили, за да се борим и да живеем благородно и чисто. Очакваме и думите на господин Страцимир Петков, кмет на община Ловеч. Ваше Високо Преосвещенство,
уважаема госпожо Дренска, уважаеми гости, уважаеми изпълнители хористи. За мен наистина чест и привилегия да открия второто издание на Националния хоров фестивал Панайот и Любомир Пипкови, къде ако не в Ловеч, градът, в който са излезли нотите на върви народи възродени. Химн, който малко държави в света изобщо имат. Мисля, че е единствения в Европа, с който ние всички изключително много се гордеем. Град, който празнува на 11 май, деня, когато почитаме светите братя Кирил и Методий, на който е и кръстен храма, величествения храм, в който вие ще изпълнявате вашите песни, хорови изпълнения, както и тук. Така че аз се радвам, че това второ издание вече е с финансовото съдействие на Национален фонд култура. Първото беше с Общински фонд култура. Разбира се, познавайки госпожа Дренска и нейната така увереност и екипа, с който работи, бях уверен, че това ще се случи. А с Божията благословие е немислимо да не се случи. И той наистина расте бързо. Надгражда като програма и като събития, и като времетраене. Вярвам в неговия успех, защото много лошо прилича да има такива събития, както казах. Тази година ще има и 2 награди на кмета. Но аз искам да разчитам на съгласователния глас на две дами, доказани професионалисти, госпожа Анелия Дечева и госпожа Мария Русева. Така че разчитам на вас, дами. Поздравявам организаторите на Сдружение Ключ за чудесната организация и за това, което правят. Повярвайте, вие ще имате подкрепата на общината. Успех на фестивала! За топлите думи благодаря. За вашето присъствие също благодаря. И сега с удоволствие бихме искали на някои да припомним, а на други да покажем и да научат малко повече за това какво са Панайот и Любомир Пипкови. Много кратко видео, което се надявам да ви даде повод да си замислите за това, което е било, това, което е и което ще бъде в музиката, в хоровото дело. Всъщност какво ще стане утре не е ясно, защото днес го правим. Нека да видим това видео.